Лука, 11 глава. И когато той се молеше на едно място, като престана, един от неговите ученици му рече: Господи, научи ни да се молим, както Йоан е научил своите ученици. А той им каза: Когато се молите, казвайте: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Давай ни всеки ден ежедневния ни хляб и прости греховете ни, защото и сами ние прощаваме на всеки наш длъжник. И не въвеждай ни в изкушение, но избави ни от лукавия. И каза им: Ако някой от вас има приятел и отиде при него посред нощ и му рече: Приятелю, дай ми назаем 3 хляба, понеже един мой приятел дойде от дома от път и нямам какво да сложа пред него. И ако той отвътре в отговор рече: Не ме безпокой, вратата е вече заключена и децата ми са с мене в леглото, не мога да стана да ти дам. Казвам ви, че даже ако не стане да му даде, защото му е приятел, то поради неговата настойчивост ще стане и ще му даде колкото му трябва. И аз ви казвам: Искайте и ще ви се даде, търсете и ще намерите, хлопайте и ще ви се отвори. Защото всеки, който иска, получава, който търси, намира, и на този, който хлопа, ще се отвори. И кой е онзи баща между вас, който ако му поиска синът му хляб, ще му даде камък? Или ако му поиска риба, на место риба, ще му даде змия? Или ако поиска яйце, ще му даде скорпион? И тъй, ако вие, които сте зли, знаете да давате блага на чадата си, колко повече небесният Отец ще даде Святия Дух на онези, които искат от Него. Веднъж той изгонваше един ням бяс, и като излезе бесът, немият проговори и народът се почуди. А някои от тях рекоха: Чрез началника на бесовете Вилзевул изгонва бесовете. А други, изпитвайки го, искаха от него знамение от небето, но той, като знаеше техните помисли, каза им: Всяко царство, разделено против себе си, запустява, и дом, разделен против себе си, пада. Така също, ако Сатана се раздели против себе си, как ще устои царството му? Понеже казвате, че изгонвам бесовете чрез Виелзевул, и ако аз чрез Виелзевул изгонвам бесовете, вашите последователи чрез кого ги изгонват? Затова те ще ви бъдат съдии. Но ако аз с Божия пръст изгонвам бесовете, то Божието царство е достигнало до вас. Когато силният въоръжен човек пази двора си, имотът му е в безопасност, но когато един по-силен от него нападне и му надвие, взема всичкото му оръжие, на което се е надявал, и разделя каквото грабне от него. Който не е с мене, против мене е, и който не събира заедно с мене, той разпилява. Когато нечистият дух излезе от човека, той минава през безводни места и търси спокойствие, и като не намери, казва: Ще се върна в къщата си, откъдето съм излязал. И като дойде, намира я пометена и наредена. Тогава отива и взема със себе си 7 други духове, по-зли от него, и като влязат, живеят там. И последното състояние на оня човек става по-лошо от първото. Когато говореше това, една жена от множеството със силен глас му рече: Блажена отробата, която ти е носила, и гърдите, които си сукал. А той рече: По-добре кажи, блаженни ония, които слушат Божието Слово и го пазят. А когато народът се събираше около него, почна да казва: Това поколение е нечестиво поколение. Иска знамение, но друго знамение няма да му се даде, освен знамението на пророка Йона. Защото както Йона стана знамение на ниневийците, така и човешкият син ще бъде на това поколение. Южната царица ще се яви на съда с човеците от това поколение и ще ги осъди, защото дойде от краищата на земята да чуе Соломоновата мъдрост. А ето, тук има повече от Соломон. Ниневийските мъже ще се явят на съда с това поколение и ще го осъдят, защото се покаяха чрез Йоновата проповед. А ето, тук има повече от Йона. Никой, като запали светило, не го слага в земника, нито подчиника, но на светилника, за да виждат светлината онези, които влизат. Светило на тялото ти е твоето око, когато окото ти е здраво, то и цялото ти тяло е осветено. А когато е болнаво,
и тялото ти е в мрак. Затова внимавай да не би светлината в тебе да е тъмнина. Ако цялото твое тяло бъде осветено, без да има тъмна част, то цяло ще бъде осветено, както кога светилото ти осветява със сиянието си. Като говореше, един фарисей го покани да обядва у него, и той влезе и седна на трапезата. А фарисеят се почуди, като видя, че той не се уми първо преди обеда. И Господ му каза: сега вие, фарисеите, чистите външното на чашата и на паницата, а вашето вътрешно е пълно с грабеж и нечестие. Несмислени! Той, който е направил външното, не е ли направил и вътрешното? По-добре чистете вътрешното и ето всичко ще ви бъде чисто. Но горко вам, фарисеи, защото давате десятък от джоджина, от селевчето и от всякакъв зеленчук, а пренебрегвате правосъдието и Божията любов. Това трябваше да правите, а и онова да не пренебрегвате. Горко вам, фарисеи, защото обичате първите столове в синагогите и поздравите по пазарите. Горко вам, защото сте като гробови, които ни личат, така че човеците, които ходят по тях, не знаят. И един от законниците в отговор му рече: учителю, като казваш това, и нас куриш. А той каза: горко и на вас, законници, защото товарите човеците с бремена, които тежко се носят, а сами вие нито с един пръст не се допирате до бремената. Горко вам, защото градите гробниците на пророците, а бащите ви ги избиха. И тъй, вие свидетелствате за делата на бащите си и се съгласявате с тях, защото те ги избиха, а вие им градите гробниците. Затова и Божията премъдрост рече: ще им пращам пророци и апостоли, и едни от тях ще убият и изгонят, за да се изиска от това поколение кръвта на всичките пророци, която е проливана от създаването на света. От кръвта на Авел до кръвта на Захария, който загина между алтара и светилището. Да, казвам ви, че ще се изисква от това поколение. Горко вам, законници, защото отнехте ключа на знанието. Сами вие не влязохте, а на влизащите попречихте. И като излезе оттам, книжниците и фарисеите почнаха яростно да го преследват и да го предизвикват да говори за още много неща, като го дебнеха, за да го уличат за нещо от думите му.